Моя гостенка е адвокат Мария Шаркова, която е специалист по здравно право и освен това сте член на Обществения съвет за построяване, създаване на най-сетне българска детска национална болница. Много странно това, което прави служебното правителство. Ние преди малко с Бойко Рашков говорихме и по тази тема. Откъде на къде ДАНС ще се занимава с строителството, а всъщност не строителството на една болница? Както казахте, специалист съм по здравно право. Специалистът преди мен обясни и си каза мнението. Аз също не знам какво е основанието и всъщност с кои точно правомощия на ДАНС влиза и създаването на нови болници. Още повече, че самия Обществен съвет не е против изграждането на частни болници или частна инициатива. Проблемите са съвсем други, за които ние говорим. Има и нещо друго интересно, за да изчистим ролята на служебното правителство. Служебният министър-председател Главчев каза, че всичко било законно в решението, което обаче след като го приели 24 часа по-късно го отмениха, защото разбрали други обстоятелства, които не знаели. Какво има да се знае? Аз не знам какво има да се знае, тъй като вероятно си спомняте, че това решение беше взето буквално преди празниците. Нямаше абсолютно никаква информация преди него, нито след него. Ние като Обществен съвет по никакъв начин не сме били информирани, че въобще има някаква такава преписка. Впоследствие стана ясно, че всъщност разкриването на тази болница е преминало няколко различни етапа в продължение на много дълго време и всичко това се е случило без обществеността да знае. Виждате, че това е един важен въпрос, от който се интересува цялата общественост. И всъщност, както решението за одобряване на строежа на това ново лечебно заведение, така и отмяната му бяха взети без ясни и точни мотиви. Така че, ако решението за отмяната се взима под обществен натиск, ние не знаем дали и предишното решение не е взето под някакъв натиск. Всъщност, това е притеснителното в тази ситуация. Всъщност, вие казахте нещо много важно, че не сте против частната инициатива, въпреки че е ясно, че в София няма място за две национални детски болници. Просто защото няма лекари достатъчно, няма сестри, няма медицински персонал. Да, нека да изясня, че първо ние не сме против частната инициатива и второ, ние не сме против създаването на тази болница, защото искаме да се създаде друга болница за изграждането на която ние сме в Обществения съвет. Това беше направен някакъв опит наистина дебата да се сведе до това. Общественото мнение не го допуска. Но в крайна сметка нека да обясня, че всъщност проблемите в детското здравеопазване надхвърлят въпроса относно това да бъде построена една болница. Проблемите в детското здравеопазване са много по-сериозни, защото заедно с изграждането на тази детска болница, която няма да е сграда, това е процес и концепция, всъщност успоредно с това ние трябва да оправим счупеното детско здравеопазване. А защо е счупено? Защото няма достатъчно персонал, защото има законодателни дефицити, защото няма ясни и точни алгоритми за взаимодействие, за поведение, за взаимодействие между различните лечебни заведения, в които в момента е разпръснато оказването на медицинска помощ. Извинявайте, адвокат Шарко, не може да има здраво детско здравеопазване при положение, че голямото здравеопазване е счупено. Точно така. Тя къщата е срутена. Ами именно това искаме да кажем и ние. Защото... Извинявайте, защото, знаете ли, отстрани остава едно впечатление, което може би не е съвсем точно. Че вие казвате, искаме да създадем прекрасно детско здравеопазване в България. Точка. А всъщност то е елемент от нормално здравеопазване в България. Точно така е. Всъщност, къде е проблема? В конкретния случай, наистина започна да се повдига дебат и то е много важен дебат, че всъщност по-големия брой болници, които ще се появят и построят, включително било то частни или държавни, всъщност ще благоприятстват конкуренцията. Видите ли, когато има конкуренция, качеството на медицинската помощ ще се подобри. Това би било възможно наистина, ако имаше адекватно законодателство, което да установява
какво е качествена медицинска помощ, как да я измерваме действителност и когато има адекватен контрол. Ние с вас и друг път сме си говорили за този контрол, нали? За това, че понякога контролните органи са бухалка, в друг случай са смокинов лист. Когато има обаче адекватен контрол и начин да измерваме качеството, тогава може да има реална конкуренция и наистина конкуренцията да доведе до подобряване на качеството. Но аз искам да попитам, и към този момент съществуват държавни и частни лечебни заведения, без по никакъв начин да ги противопоставям. Това по някакъв начин довело ли е до подобряване на качеството? Дори не можем да кажем да или не, защото ние не знаем как да го измерим. И защото има цялото законодателство и цялата, както се казва, извинявам се за израза, нормативна система е несъвършена. Именно. Хиляда пъти, и ще продължа да го казвам, в България няма устойностяване на лекарския труд. Какво друго да има? Един лекар, който прави апендикс операция, не се знае колко трябва да му се плати. Значи, след като това не се знае в България, какво друго да се знае? Нормально. Няма конкуренция на здравни. Не трябва ли да има първо конкуренция на здравните каси? Това е въпрос на организация на здравеопазването, но аз ще се върна повече към темата, в която аз имам експертиза, а именно законодателството, за което посочихте. Има толкова много дефицити всъщност в законодателството, което регламентира начина, по който се оказва медицинска помощ, че всъщност лекарите също работят в една много рискова среда поради липсата на такова законодателство. В смисъл? В смисъл, че липсват много медицински стандарти, а в тези стандарти, които регламентират отделните специалности, липсват конкретни ясни правила за поведение, не се възприемат протоколи и алгоритми за поведение, основани на доказателства. Това е нещо изключително важно, защото в цял свят вече от много години тенденцията е да се практикува медицина, основана на научни доказателства, а не просто някаква медицина или медицината, която аз смятам, че е правилна, да, или някой друг. И това трябва да бъде законодателно установено, защото когато се построи която и да било болница, трябва да се осигури устойчивост на тази услуга, която се предоставя. Трябва да се осигури качество. В противен случай няма смисъл от тези инициативи. И затова всъщност и днес Общественият съвет подчерта няколко пъти, че успоредно с изграждането на болницата трябва да има много сериозен ангажимент от държавата, трябва да има приоритет, но приоритета наистина да проличи, че е такъв чрез действията на изпълнителната власт, а не само да бъде непрекъснато обявяван като приоритет. Ето, например, въпроса с здравната карта, т.е. колко болници и колко болни хора и колко средства има в един град, като Благоевград, или като София, или Видин, или като Поморие. Това го няма. В момента... Защото вие казвате... става ясно, че това, което намекнахте, че може би едно решение на правителство или дори на някакви други здравни органи се взема под невидимо въздействие. Да, аз много се надявам поради тази причина да станат ясни документите, въз основа на които е взето решението, което ние коментираме с вас, за да стане ясно всъщност как е направена тази комплексна оценка на нуждите, защо София се нуждае от още допълнителни легла и какви точно, каква е в момента заетостта, защото доколкото аз успях да си направя справка към момента, заетостта на болничните легла в София е около 50% в момента при сега съществуващите лечебни заведения. А в същото време, между другото, не се разкриват лечебни заведения в определени специалности, които са изключително важни, например, палиативни грижи. Защо? Защо не се разкриват? Винаги във всяка... Нека да кажем, палиативните грижи са това са за хората в терминален стадий, преди смъртта. И не само. Хора, които имат по-кратка очаквана продължителност и се нуждаят от различни специфични грижи, които включват не само медицински, но и психологични, и въобще подкрепа в един такъв тежък момент. Опираме и до въпроса, който поставяме в това студио за евтаназията. Именно, ние сме си говорили с вас. Няма го този дебат. Като няма палиативни... Защо няма такива разкрити звена и легла? Ами, защото не са рентабилни, защото са зле платени, защото не са атрактивни. Това не трябва ли да е политика на държавата да се осигури за най-уязвимите хора достоен живот? Крайна сметка. Някой казва, че детското
онко и психологическото здравеопазване трябва да бъдат приоритет на държавата. Сега не знам дали наистина тези три сектора са така, но явно, че трябва да има някъде, където държавата се занимава. Да, да, и да са приоритет. Аз казвам за това, когато говорим за приоритети, не може с едната ръка на тъмно да разписваме едни решения, с другата ръка да казваме, че здравеопазването и то в частност детското ни е приоритет. Трябва наистина с действията си да го потвърдим. Този въпрос поставя другата голяма тема, завършваме така, че ето сега е поредната предизборна кампания. Нула реформа в здравеопазването. Нула реформа. Да, така е. Това е здравеопазването. Е една предизборна дъвка, която много се дъвчи преди избори, защото е много атрактивно да се обещават, да се дават гръмки обещания. И същото време здравеопазването веднага става една от неприятните теми по време на управлението, защото всяка реформа се приема изключително драматично. И всичко опира до лобизма, защото нали, пак в това студио, освен устойностяването на лекарския труд, сме говорили, видяхте какви скандали с електронните рецепти, с генеричните медикаменти, нали, защото това са по-евтини лекарства. Всичко това в един момент затъва в здравна комисия, в пленарна зала. Да, точно така е. Наистина, трудните теми в здравеопазването в крайна сметка се преместват от едно правителство на друго. Между другото, дълго време така от едно мнозинство на Народното събрание на друго. Дълго време се случваше така и с детската болница. Затова продължава да след толкова години все още да говорим с вас по тази тема. Тъй като всяко правителство започваше от начало. Започваше да търси нов терен, започваше отново всички процедури и всъщност целта на Обществения съвет, в който съм и аз, е да не позволим, ако може този път, да не започва от начало тази дейност. Сложна ли е битката? Тежка ли е с лобизма? Защото, знаете ли, докато говорим си, мисля, че по същия начин, например, състоянието на железниците в България е за това, че нямаше държавна политика и беше даден приоритет на автотранспорта, на авточастните фирми, за да се развиват те. Нали, може би примерът не е много добър, но има нещо общо. Ами сложно е, защото е много трудно да се убедят хората, че всъщност има и хора, които не лобират. Просто искат нещо. Интересът им е наистина да помръднат нещо в тази сфера. Защото всички толкова много са свикнали, че само някакви интереси играят в тази сфера, че им е трудно да повярват, че има и хора, които действително искат да помръднат не само детското, а по принцип здравеопазването, без да имат някакви корисни цели, без да стои нещо друго за тях. Ще ви поканя отново, когато започне предизборната кампания, за да обобщите това, което казват партиите. Те винаги обещават цветя и рози, но все пак да видим дали има нещо конкретно. Много ви благодаря, адвокат Мария Шаркова.